Много пъти съм си мислял, че един ден всичко ще се знае. Непременно ще се знае, че след 10, 100, 1000 или 10 000 години някакъв компютър за възкресяване на всичко съществувало ще извика за проверка хора, характери и обстоятелства, за да извади наяве всичко скрито, за да хвърли светлина върху погребани тайни. Без никакъв компромис и без никаква пощада, и за мнозина това може да е утех, а за други – заплаха. Но във всички случаи е източник за оптимизъм. Не можем да не вярваме, че малките, дебели, властни човечета, които иронията на историята е дарила с гаврата да управляват милиони хора, ще си отидат. Че преминали през насилието, хората ще бъдат по-добри, изпълнени с разбиране, търпение и любов. През стари истини, открити от всички религии, проповядвани от всички проповедници, разбирани от всички хора, но живени от малцина. Можем ли наистина да бъдем по-добри? За мен е огромна чест да присъствам на откриването на този закъснял във времето, но не и в смисъла си паметник. С него почитаме делото на един от най-талантливите български писатели, работили по времето на комунистическата диктатура. Можем да се обърнем към неговото духовно наследство, завещано в паметните му думи. Единственият критерий за свобода, който историята е утвърдила до ден днешен, са правата или свободите, на които се радва отделния обикновен човек. Словото на Георги Марков освобождаваше духовно българите. Той не се поколеба да каже истината за антихуманната политика на комунистическия режим и плати с живота си за това, превръщайки се в светъл пример за гражданска и човешка доблест. В своите задочни репортажи за България Георги Марков ни завеща... Разхождайки се из нощния Белград, аз си мислех, че беше наистина невъзможно за мен да остана да живея в България и да бъда себе си. Самото живеене в страната представляваше безкрайна верига от компромиси. Дори борбата срещу компромисите беше компромисна. Нивото на отношенията между общество и индивид беше извънредно ниско. И старият закон, че човек постепенно възприема чертите на онова, срещу което се бори, ми се струваше, че действа безпогрешно. Все по-често откривах у себе си, макар и с обратен знак, същите елементи на примитивност, инстинктивност, безчувственост и дори безогледност, присъща на хората, които ненавиждах. За разлика от мнозина, които съзнаваха, че с тях ставаше същото, но вярваха, че това беше временно, че нещата щяха да се оправят, но аз нямах никакви илюзии. Първата сбирка за Георги Марков след промените беше в Народния театър Иван Вазов. Бяхме около 30-40 души. Тогава един, а може би бях аз, казах, че трябва в центъра на София да имаме паметник на Георги Марков. Честно казвам, че не вярвах, че това ще стане. И като си говорим и с Любен Марков, който знае всичко, той ми каза даже и датата, казва, никой не вярваше, но ние стоим пред паметника на Георги Марков. Ние, негови малобройни съмишленици, приятели, правим един окаян опит да запълним едно бяло петно в националната ни памет. Този човек е умирал и за нашите свободи и права. Нещо повече от това. Той е създавал образи и фабули, които принадлежат не само на България. И това, че е недооценен и дискриминиран от времето, говори само едно. Колко несъстоятелна е легендата, че българина е човек, който люби и тачи своите духовни учители. Тъкмо обратното е вярно. Той ги прогонва в изгнание,
Той ги дискриминира, той ги убива. И книгата «Ходенето на българина по мъките» като че ли е потвърждение на всичко това, защото в нея е събрано много от мъката на Георги Марков. Винаги съм се опитвал да видя тази мъка, защото това, което писано, е писано и говорено с голяма болка за България, то е писано отдалече. Изглежда, че болката за България се засилва отдалеч. Тук, когато сме в казана на страстите, се отяват други чувства, омраза. А с колко една ведра благородност са писани всички тези думи, от които имаме нужда днес, ден като този, когато и времето сякаш плаче. Драги слушатели на Радио Германия, ще чуете българският писател Георги Марков, който ще прочете есета от цикъла «До моя съвременник». Самотата. Ти отново си на другия полюс, единствен жител на галактиката. Очите ти не могат да срещнат други очи. Слухът ти не долавя ничи глас. И е огромно, и е празно. Жива пустиня на безумието. Всичко край теб минава и задминава, без да те забележи, без да ти проговори, без да вземе и без да ти даде. Чувстваш, че всеки контакт с всеки го е недействителен, лъжлив, че всички се разминавате в празното пространство между звездите, пътници от някъде за някъде, че си страшно сам, непреодолимо сам, предопределено сам, вън от себе си и в себе си, толкова сам, че нищо не би могло да ти засвидетелства, че ти живееш. И ти се струва, че в действителност между тебе и другите хора, между всеки го, стои неизменно разстояние, че всеки живее в същата категорична самотност, че не е възможно човек да се приближи към друг човек, дори към най-близкия и най-любимия, защото колкото и да се приближаваш, винаги оставаш на същото разстояние. Но тъкмо в този най-краен момент, неудържимо е твоето желание да избягаш от твоята самотност, да експлодираш и мигновено да прелетиш разстоянието между тебе и другите, да се откажеш от всичко свое, да влезеш в топлото тяло на най-плътна общност, да наливаш своята кръв в чуждите вени и да живееш от топлината на чуждите тела, и всяка твоя мисъл да се размножава в техните мисли, и всяка тяхна мисъл да се ражда в теб и да не се знае кое е твое, кое е тяхно, и да слушаш оркестър от смеещи се гласове, оркестър от плачещи гласове, и всеки миг върховете на пръстите ти да докосват всеки го, докато не остане празно пространство около теб. Готов си да се откажеш от себе си, да се разтвориш завинаги в общото тяло, да не се чувстваш повече единствен, неповторим, сам. Но, Господи, къде са другите? Една журналистка, която е известна своите пристрастия към БСП, ме покани да почерпи за рождения ден на Тодор Живков. И аз казах, днеска поемам бомбона само в памет на Георги Марков. Колко много неудобни хора за комунистическия режим са били ликвидирани по един или друг начин и много от тях са били без абсолютно никаква вина. Но Георги Марков беше човека с абсолютната вина към комунистическия режим, нещо, което те абсолютно не можеха да му простят и трябваше да бъде ликвидиран. Изключителен балетистичен талант. Дори ми се струва, че в някаква степен този талант е потиснат от популярността на неговите политически есета. И по тази причина смятам, че точно младите хора, ако прочитат повече романи и разкази от Георги Марков, ще усетят това въздействащо слово на този изключителен талант. И това прекрасно се съчетава след това и разбира се с неговите политически позиции. Но поне за мен няма никакво съмнение, че именно таланта, който той проявява по отношение на думите и словата, всъщност
е най-мощното оръжие, въздействащо, което е имал върху обществото, и точно именно заради това не му е простено на него. Силата на думите, които той е притежавал, е този факт, който не е бил простен от хората, за които е говорил. Георги Марков с неговите писания даде много надежда в емигрантските среди. Аз се познавах с тях, макар че не бех емигрант, а бех тогава само френски гражданин, сега съм и френски, и български. И тази случка, която стана известна в целия свят като българския чадър, тогава ни потресе. Случайността направи така, че се познавах с лекара, който е оперирал Костов, Авера, ако щете, на Марков, и което е извадил съчмата. И той лично ми потвърди за това нещо, защото има хора, които се съмняват в тези неща. За щастие, това е човек, който е добър писател. Единствения до сега, който е успял да напише свестно, дето се казва, за действителността на комунизма. Райко Алексиев е две генерации преди Марков, но те са братя интелектуалци и жертви на същия този жесток червен режим. Георги Марков не е само един отличен български писател, майстор на есето. Той е човек от класата на Джордж Оруел, като есеист на комунизма. И това някой ден ще се оцени. И тези нови негови работи, които не са само задочните репортажи, а неговите есета за света по принцип, доказват, че той е наистина един невероятно талантлив есеист. И аз се надявам, че някой ден това ще бъде оценено като принос на българската култура към историята на комунизма. Това, което е Ботев за освобождение от османското робство, това е Георги Марков за нашето освобождение от комунистическото робство. И някои се плашат от такива тежки думи, но който чете и препрочита неговото слово, вижда един дълбок до мозъка на кости хуманист, човек, който обича и родината си, и хората, и всичко това, което ни дава смисъл в живота. Нямам дързостта да те укорявам, нито смея да възразя срещу кой и да е от твоите принципи и идеали. Напротив, струва ми се, че с времето те разбирам по-дълбоко и по-страшно. Някои от твоите днешни последователи казват, че ти си толкова необикновен, изключителен, странен, чудноват българин, който не прилича на никой друг българин. Може би загатването е, че ти въобще не си българин, а нещо друго. И това също подчертава моята идея, че поколенията през изминалите 100 години са противопоставили легендата за тебе на самия тебе. Защото нека още веднъж повторя. Те, които се кланят пред твоя ореол, не биха оставили жив нито един, който малко напомня на тебе. И ето, че куршумът, който прониза челото ти, продължава да свисти в своя злокобен полет вече 100 години и пронизва други чела. С течение на времето много неща започват да избледняват в паметта ми. За щастие или нещастие, човек има великата привилегия да забравя както доброто, така и злото. Ние ставаме снисходителни към миналото, може би защото е минало. Мнозина не могат да си представят атмосферата на жестока безнадежност, която смачква човешкото самочувствие и за кой ли път ви повтаря, че вие сте нищо. Вие не сте човек, вие не сте българин, вие не сте добър гражданин, добър работник, добър баща, вие сте парцал, който могат да подритват както си искат. Thank you.
Тя же знае, че идва суд над Живков. Знаех, че съдят Живков и той се извърта и се представя за невинен, честен и порядъчен човек. Но той беше организатор на убийството на Георги Марков. Няма съмнение. Той е главният виновник в това престъпление. КГБ съдействаше, оказваше помощ. Моралната отговорност лежи и върху КГБ, и в това число и върху Крючков. И върху мен също, не отричам. Един ден, заедно с Крючков, тогава все още началник на разузнаването и неговият първи заместник, адмирал Сатов, бяхме при Андропов. И тогава Крючков докладва на Андропов, че има писмо от министър Стоянов с молба да помогнем на българските ни приятели да премахнат физически Георги Марков. Той стана, прекрасно помня този епизод, и мълчаливо взе да крачи из кабинета. И молча прохажуясь по кабинету, сказал: "Я против политических убийств". Аз съм против политическите убийства. Независимо кой ни моли, ние не трябва да се въвличаме в такива работи. Тогава Крючков отбеляза: "Юрий Владимирович, вие разбирате, че това е молба на другаря Тодор Живков. И министърът я предава като молба на президента и генералния секретар на Българската комунистическа партия. Ако ние отклоним тази молба, то Живков може да остане с впечатление, че Стоянов няма авторитет у нас и отношението на съветското ръководство към българското не е така топло, както публично и официално се заявява". След като помисли, Андропов каза: "Добре тогава, аз не възразявам, но без никакво лично участие от наша страна. Изпратете там инструктори, необходимото оборудване и специални средства. Покажете на българите как се прави, но нищо повече. Аз съм против каквато и да е друга форма на участие". След това двама мои сътрудници, аз бях началник на външното контраразузнаване, заминаха за София и се срещнаха с българските другари. Знам, че ги е приел Васил Коцев, шеф на разузнаване в България. Така те започнаха с инструктажа на конкретните лица, на които бе поръчено осъществяването на тази акция. През януари 1978 година по телефона се обади брат му, който беше избягал преди него и беше отишъл в Италия. Брат му каза, че някакъв българин, който живеел на Запад, се свързал с него. Българинът твърдял, че се обажда като приятел. Според него, българското политбюро било взело решение Георги да бъде убит заради кореспонденциите си по радио Свободна Европа. През юни 1978 година този човек дойде при нас в Лондон и ни разказа малко по-подробно за това. Той сподели, че Георги ще бъде отровен и че ще се използва отрова, която е изпробвана в Москва. Първоначалната попитка била... Опити да се извади Георги Марков от строя бяха правени и преди. Чрез докосване на кожата му с отровен мехлем. Той щеше да почива някъде в Средиземно море и в условията на плажната суетня това можеше лесно да се осъществи. Предполагаше се този мехлем, който съществува в КГБ, да предизвика спиране на сърцето след около денонощие, в зависимост от състоянието на организма. Когато бяхме в Италия, получихме още едно предупреждение чрез брат му. Този път информацията гласеше, че срещу Георги ще бъде направено покушение там, където бяхме отседнали в Италия. Това беше един съвсем уединен хотел в Сардиния. Когато ние гледахме морето, той винаги стоеше с гръб към него и чакаше своя убиец. И тогава бе пристъпено към лондонската фаза, където бе използвано стрелещо на къси разстояния оръжие. Чадърът бе само за прикритие. Изваждането от строя на Георги Марков този път проработи. Когато ударът дойде, той беше съвсем неподготвен. Не беше на щрек, мислеше, че всичко е игра. Прибра се от дома си след работа от BBC, където работеше, и в около 2 часа се събудих от чума, защото той се движеше из къщата. Станах и видях, че му е много зле, повръщаше. Пипнах челото му, беше много горещо. Тогава му премерих температурата и видях, че е изключително висока.
Когато през деня вървял по моста Ватерло, минал покрай автобусна спирка и усетил съвсем слабо, почти незабележимо боцване в крака. Огледал се и видял някакъв мъж, който в този момент се изпуснал чадъра. Георги каза: мисля, че човекът изпусна чадъра си, за да не види лицето му. Искаше да си скрие лицето. После човекът казал: извинете, пресякал пъти и взел такси. Георги каза: мисля, че не беше англичанин, защото изглеждаше, че таксиметровия шофьор не можеше да разбере какво му говори. Тогава Георги си събу панталона и му показа мъничък белек на бедрото си, съвсем малък, като точица от писалка с мастил. Главната фигура, главният инструктор, беше Сергей Михайлович Голубев, сега е генерал. В онези години той бе началник на службите за безопасност в разузнаването на КГБ и пътуваше в София да инструктира. Допускам, че са съхранени рапортите му от пътуванията в България. Рано сутринта на 11 септември той отново изпадна в остра криза. Сърцето му започна да прекъсва и той почина рано същата сутрин. Веднага след като почина, в стаята нахлу полицията. Казаха ми, че искат да дойдат с мен вкъщи. Искаха да видят дрехите, които е носил, да проверят всичко. Полицаите бяха невероятни. Още от самото начало те бяха убедени, че Георги е убит, за разлика от вестниците, които подеха случая като някаква сензация. Журналистите можеха трудно да повярват, че някой може да бъде убит само за това, че казва истината. А той правеше именно това. Впрочем, тогава получих от министър Стоянов белгийска пушка Браунинг с надпис върху бронзова табела. Винаги мога да я покажа. Там наистина не е написано за какви заслуги и естествено няма как да бъде написано. Само надпис от министър Димитър Стоянов на колегата Олег Калугин. Но към момента на смъртта си, той вече живееше с надежда за бъдещето, защото беше вече пробил на Запад като писател. Беше написал пиеса, която спечели награда. Заедно с един приятел беше написал роман, който щеше скоро да излезе от печат. Освен това имаше дете, което беше едно от най-хубавите неща в живота му. Така че той живееше с надежда. И все пак мисля, че той не може да забрави България. Не можеше да забрави страната, която го беше направила такъв, какъвто е. Именно за това пишеше репортажите. По този начин той поясняваше самия себе си. Две противоположни желания са ме съпровождали през целия ми път, откакто преди 6 години видях за последен път слънчевия гръб на Витоша, до тук, където сега прозорецът ми гледа в тиха лондонска улица. Едното е желанието да забравя всичко, което е било преди, и добро и лошо, да захвърля миналото като тежък и ненужен товар, да отсека твърдо и с един замах 40 години от живота си, за да започна от някакво ново начало. Не нова глава, а напълно нова книга, на нов език и с ново съдържание. Винаги ме е привличала идеята за пълното прераждане, което може би е присъщо или на много страдалите, или на много грешилите. Георги прекара последните 7 години от своя живот в Лондон. В сигурността на Запада той вярваше, че може да пише това, което иска. И по време на тези години той стана баща за първи път. Той казваше, че никога не съжалява за това, че е отишъл на Запад. Но е ясно от всичко, което написа през тези години, че той чувстваше много дълбока връзка с България. Разбира се, той никога не можеше да се върне. По това време това беше невъзможно. Той ми каза, че дори обмислял как може да
дойде в България, така че никой да не разбере, че е тук. Каза, че ако за тези 24 часа той е тук, би посетил родителите си и ще се отбие в клуба на писателите. Той каза, че дори е сигурен какво ще си поръча, което всъщност е сърми от зеле. In a sense, Georgie has now returned to Bulgaria, but not just for 24 hours, but as a permanent part of the landscape of Sofia. По един начин Георги се върна в България, но не за 24 часа, а като постоянна част. And I would just like to thank Dr. Lazarov and all the friends of Georgie who made this remarkable day possible. Искам да благодаря на всички приятели на Георги, които направиха този знаменателен ден възможен. През септември убиха Георги, защото казваше по радиото истината за България. На 17 юни почина мъжът ми. Аз загубих в 4 месеца двама скъпи хора. Не трябва да плача, не трябва да тъгувам, защото трябва да живея за останалите живи и за паметта на Георги. Моля всички добри хора с добра воля да не допускат да изживеят други майки тази скръбна участ. Да видят сина си убит от наемен убиец на един режим. Вълнувам се. Глупаво е наистина, но аз си мислех преди да дойда в България, че хората тук ще знаят много повече за Георги, отколкото ние на Запад. Но българите не знаеха. Може би и защото не е имало съобщения за неговата смърт. Сега обаче българите искат да разберат обстоятелствата около смъртта на Георги и е много важно да го направят. Убийството на Георги Марков е петно върху репутацията на България. Това беше едно от най-лошите престъпления на студената война. Сега някой трябва да поеме отговорността. Много е странно за мен. Когато слизах от самолета преди 2 дни, аз виждах България и се чувствах зле, защото това е страната, която уби моя баща. В същото време аз я обичам, заедно с хората тук, защото и моя баща ги обичаше. Това са двойствени емоции. Баща ми получи посмъртно награда от президента Стоянов. Това е чест, но не е извинение. Абсурдно е, че делото е прекратено след 20 години в България. Ние искаме извинение, но за сега е достатъчно, че хората могат да купят неговите творби, че се правят филми по тях, че пиесите му се играят. Не помня деня, когато разбрах, но винаги съм знаела. Аз помних, че моя баща е убит. Когато бях тинейджър, бях много гневна, че делото за смъртта му не приключва, че продължава и че хората виновни за смъртта му не са осъдени. Гневът си отиде и единственото, което желая, е той винаги да се помни като голям писател. Природата. Твоята връзка с природата е толкова пряка и чувствителна, като че ти си истинско нейно дете или вечна нейна жертва.
Би могло да се каже, че влиянието на природните сили върху теб е същото, каквото е било и върху твоя пръв прародител. Настроението ти е най-покорен роб на капризите на времето. Една или друга природна картина за тебе е знамение на съдбата, чиято фаталистична сила те разтърсва и преследва. Ако те посрещне слънчево утро и природа облечена във весело зелено, и гърбовете на планините наоколо заплуват със смях между облаците, или всичко светне след току-що падналия дъжд, в тебе грейва светлина, бият най-тържествени камбани в живота ти и ти се струва, че и ти, и планетата си изкачвате върху вселенския връх на щастието. Ти обичаш да препускаш из този светъл, чудесен свят, най-подходящ декор на твоите видения и на твоя живот. И дори когато си тъжен и отчаян, чарът на природата попива отчаянието ти, обгражда те с надежди. Всичко най-хубаво, което твоята памет е избрала да запази, плува в недействителната светлина на безоблачната, радостна и красива природа. Толкова по-тежко и непоносимо преживяваш, когато облаците съединят небето и земята и сивотата удави всички цветове. Тогава ти живееш с чувството на обречения, чието часове са преброени и ни една твоя идея не може да пробие вечната атмосфера на общата, сивата безсмисленост. Ти дори не можеш да гледаш жалния разкапан труп на природата, ранното смрачаване и ужасно бавното разсъмване. Над всичко тегне бавно приближаващата се заплаха на смъртта. Мракът е населен с живи мъртъвци и мъртви призраци. Ти нямаш енергия, нямаш приятели, нямаш нищо. Изоставен ти зъзнеш опрян до студеното тяло на планетата, докато една сутрин се събудиш, огрян от внезапна светлина. Това е природата. Георги Марков е една от най-значимите фигури в българската култура. Той е един мъченик на драматичното, трагично в нашата история, един изключителен писател. Онова, което той написа, неговата есеистика, това е нещо, което мога да поставя без никакви оговорки в контекста на значимата есеистика на един Йосиф Бръцки, на Чеслав Милош, на Кундера и на други такива големи автори, които със своите текстове направиха един удивително дълбок и проникновен разрез на отминалото време, на деспотизма, на тоталитарната действителност. Няма в нашата литература автор, който с такова неподражаемо майсторство, като философ и като психолог и като блестящ литературен критик, да е навлязал така дълбоко в същността на цялото време. Тъжното обаче е, че всичко това, което е написал, продължава и днес да бъде актуално, при това не само заради изключителната му художественост, а заради това, че всичко това, което е казал в една и друга степен, продължава да бъде и сега нашата голяма драма. Когато чета и преживявам тия текстове, много от които съм редактирал, защото бяха излъчени в моята програма, просто не мога да повярвам, че автор с такава европейска значимост е останал някакси пренебрегнат или поне недооценен на родна земя. Тие текстове са космогония на битието. В тях се оглежда човека в цялата му необозримост. Георги е жив, Георги принадлежи и на нашето време, и на всички предстоящи времена. Идеалите. Ти обичаш тези безкрайно дълги пътища, които водят винаги към хоризонтите, защото те ти носят не толкова посоката, колкото простора. Ти обичаш да застигаш пътниците по тези пътища. Обичаш и онези, които те застигат и задминаваш. Обичаш да имаш компания, макар и нерядко да са те оставили съвсем сам, самотен крачеш пътник.
Знаеш, че това е движение без край, но си казваш, че началната и крайната точка нямат значение. Те могат да се измислят. Важната е действителността, съществуването, усещането на движението. Ти знаеш, че когато стигнеш хоризонта, движението ще свърши. Че цялото щастие на всички пътници е, че хоризонтите никога не се достигат. Че в мигът на докосването до един хоризонт, той вече отскочил далече-далече и ти е дал нов простор за движение до следващият хоризонт. Често пътят ти уморява или посоката ти досажда. Ти се спираш, почиваш и когато силите ти се възстановят, отново тръгваш. Често променеш пътя, а с годините се отказваш от стръмните хълбове и планините, за да предпочетеш по-дългия път и сравнината. Но по който и път да тръгнеш, както и да вървиш, ти знаеш, че хоризонтите са пред теб. Дори в мрак и в мъгла ти чувстваш присъствието им, макар и не рядко да си губил чувство за посока и дълго-дълго да си се въртял в кръг, да си се лутал. Нерядко ти си виждал мнозина да тичат към най-близкия хоризонт, запахтяни, луди от нетърпение да го достигнат, да бъдат първите там и всички да видят, да ги последват и да ги признаят и да кажат, че техният път е бил най-прекият и най-удобният. Ти се усмихваш и продължаваш с бавни крачки и тихо си казваш, че животът това е едно чудесно пътуване към идеалът смъртта. По-бавно, по-бавно. Аз го познавах и преди да замине, но за мен е много важно от всичките тези неща да видим, че във всеки момент ние трябва да се съпротивляваме и да се борим. Да не мислим, че то се е свършило с комунизма и сега няма да има същите неща. А психиката човешката е такава, че иска да ти сложи юздите по всяко време. И ние трябва да се съпротивляваме във всички времена, както Георги Марков се съпротивляваше по времето на комунизма. Той има спомен в един от разказите си, когато го канат с просташки глас да отиде на лов с Тодор Живков, първата му мисъл е била, че това съм аз, който си правиш ги по телефона. Става все по-трудно да говорим за Георги Марков. Аз бих казал за Джери, тъй като все по-осезателно усещаме неговата липса. Мен ме закачи това, което Митко апелира към държавата за включване на творчеството на Георги Марков в учебните процеси. И ми се струва, че това, поне докато сме ние, или още дълго време, няма да се получи. Тъй като все още живеем в същата държава. Тази, която го уби. Аз ще изпратя тази вечер с една гледка, към която ми призовавам. Просто докато слушах, забелязах. Втория рафт. Обърнете внимание. Знаково съжителство. От лявата страна са задочените репортажи за България на Георги Марков. Част от томовете му издадени сега от Тони Николов. От дясната страна са мемуарите на Любомир Левчев. Един от тях, точно с лице към нас, има метафоричното заглавие «Убий българина». Четете! Има нещо дълбоко порочно и подло в това да смятаме за враг всеки, който не мисли като нас. Знам, че понякога е твърде неприятно, че хората не мислят като нас. Че често пъти човек остава сам в позициите си, които отстоява. Но толкова по-великолепно е, когато другите дойдат при нас чрез собственото си убеждение, а не защото са принудени. Все по-силно съм убеден, че светът съвсем не се дели на добри и лоши хора, на леви или десни, на вярващи или невярващи. А главното деление, което има значение за нас, е на хора, които могат и хора, които не могат. С други думи,
на творци и паразити. Много пъти съм казвал, че талантът е независимост. И поради това всички творци, поради вътрешната си сигурност, поради устройството си, винаги са в пълно разногласие по всички големи въпроси. В замяна на това, паразитите или, ако щеш, посредствениците се обединяват, подреждат се в стройни редици и създават могъщата армия на администрацията, на бюрокрацията. Един ден Георги ми каза, бяхме на работа, виж, харесвам това момиче. А аз работех с това момиче, Анабел, в друга секция, защото и двамата пишехме там. Казах на Анабел, дали би имала нещо против ние тримата да обядваме заедно. И ги заведох в едно малко италианско ресторанче на няколко стотин метра от BBC. И ние вървяхме, Георги и Анабел се запознаха по пътя и седнахме да обядваме. После, в момент на върховна дипломация, аз им казах, о, аз трябва да се върна на работа. И ги оставих двамата заедно. И това е, това е, което се случи. Останалото е история. Спомням си, че се срещнахме за първи път. Обядвахме в дома му, в къщата, в която живеем сега с дъщеря ми. Тогава си помислих, този човек има нужда от семейство. Той имаше много богат речник и боравеше изкусно с думите. Имаше силен акцент, но винаги изразяваше мисълта си много добре. Първото ми впечатление от него беше именно такова. Той беше невероятен събеседник. Когато за първи път дойде вкъщи при родителите ми, това беше когато се сгодихме. Брат ми каза, след като Георги си тръгна, че единственото нещо, което си спомня, е гласът на Георги. А той наистина говореше през цялото време. Българската секция и руската секция бяха на петия етаж в сградата на BBC. И аз работех с руснаците. Но срещнах Георги един ден и му казах, виж, ти не работиш в нощните си смени на етажа, където сме всички. Ти работиш два етажа по-нагоре, в офисите на германската секция. Той каза, да. Не разбирам защо, го попитах. И той ми каза, аз не се чувствам в безопасност. Нямах представа тогава за предупрежденията на Радио Свободна Европа през януари 78. Нямах идея дори за заплахите, препредадени му от неговия брат в Италия, за опитите за покушение срещу неговия живот. Това не знаех. Това, което знаех, само бе, че не се чувства в безопасност. Към края на живота си той стана много предпазлив по отношение на останалите българи. Всъщност, след като ни посети мъжът, който ни предупреди за начина, по който се развиват нещата, Георги разви особен усет за това, кого не трябва да кани у дома. Хора, на които не се доверяваше напълно или не беше сигурен в тях. Така че този човек дойде на вечеря, а ние го гледахме. Заедно с другите членове на семейство Маркови, решихме да запазим самоличността му в тайна. Сигурна съм, че рано или късно този човек ще се реши да даде показания. Моето собствено нежелание да повярвам, че той е убит, приключи в един ден, който никога няма да забравя. Моят шеф ме извика в кабинета си и ми показа две фотографии. Едната беше на малък кръгъл метален предмет с малки дупчици по него. Той каза, че те са му били дадени от полицията, открити от френски лекари под кожата на Владимир Костов. Другата съчма е, разбира се, извадена от тялото на Георги след смъртта му. Двете фотографии бяха идентични. Те бяха два абсолютно еднакви метални предмета. Това е един от най-ужасяващите спомени в живота ми. И аз го помня и днес, 38 години по-късно, с кристална яснота. Въздействието, което Георги
имаше в Великобритания и в Западна Европа не беше поради литературното му творчество, а поради факта, че той стана жертва на убийството с чадъра. Списание Тайм преди няколко години го определи като един от 10-те най-големи заговори за убийство в света. За много хора в Великобритания, а и по целия свят, заглавието на английската книга за неговите беседи по свободна Европа вярваха, че се нарича «Истината, която убива». И аз мисля така, защото той не е известен с творчеството си, а със своята смърт. Като кажеш убийството с чадъра, всеки го помни. Той трябва да бъде преведен на много езици. Той трябва да бъде признат за един от най-големите писатели, не само на BBC World Service, но и за един от най-големите писатели на своето време и в света. Той беше европеец в истинския смисъл на думата. Човек можеше да го вземе за французин, за италианец, можеше да мине дори за американец. Искам да кажа, че той беше всъщност ренесансов човек. Той имаше силна интуиция. Женското интуитивно начало беше много силно у него. Беше изключително общителен човек. Много обичаше да кани гости на вечеря, да сготви за тях, да бъде около тях. След смъртта му, един от присъстващите каза: какъв необикновен човек трябва да е бил. Живял беше в чужда за него страна, по-малко от 7 години, а църквата беше препълнена с негови приятели. В България ми подариха цветя, които увехнаха. Но когато ги оставих в неговата стая, те се съживих. Нима някой сериозно може да мисли, че е възможно да се построи ново, справедливо общество, комунизъм или каквото щете го наречете, върху принципите на лъжата, безчовечието, терора, насилието, гаврата, неравенството. Човек трябва съвсем да не е вред, за да пише това като необходимост на някакъв преходен период, който щом преминал и всичко щяло да стане по мед и масло. Нима някой може да вярва, че политически мошеници и лъжеиграчи, литературни ментърджи и маняци, духовни или физически терористи утре внезапно ще се превърнат в апостоли на истината. Но има нещо по-страшно. Вече десетилетия наред всички уния цветя на човешкото достоинство и на човешката правда неумолимо са изтръгвани, за да се предостави цялото пространство на бурените на лъжата. Бурените раждат само бурени. Никога бурени не са се превърнали в цветя. С хората се получава почти същото. Аз открих, че едни от най-великите писатели в света, като Джордж Оруел, Найпъл, Георги Марков, са работили за BBC World Service и започнах да се интересувам от тях. Аз си помислих, че на Джордж Оруел, Найпъл, са им присъждали всякакви награди. Те са признати писатели, докато Георги Марков, който е въплъщението на World Service, не е признат така широко като тях. Затова аз реших да предложа идеята за учредяване на награда на името на Георги Марков. Една награда за свобода на словото и за щастие Open University и BBC приеха тази инициатива. И сега ние имаме тази награда, която чества името на Георги Марков, чества свободата на словото. Конкурсът за пиеси се провежда през 2 години, така че всеки 2 години има победител. Първият победител е една млада дама от Мексико, която написа една пиеса за свободата на словото в Мексико. Този път ние обявяваме новия победител. Новият победител е от Уганда. За мен беше един кумир. И бях много възторжена, но лично в България не съм го познавала. Който го е познавал са били моите родители. Майка ми беше германистка от Пловдив и го привеждаше. Да, да. Нейни са първите преводи на немски език на Георги. Да, и тя издаде първата антология, българска антология на немски. Приятелство с него беше едно истинско богатство. Не само интелектуално богатство, не само литературно богатство, а и екзистенциално богатство. Богатство на изживяванията. Живеех в Мюнхен, търси ме и не ме намира и ми остава
една книга от себе си, портретът на моят двойник, и в нея пише на госпожица Кожухарова за нашата несъстояла се среща. И чак много по-късно пак в Мюнхен се срещнахме тогава, да. И всъщност пише, портрета на моят двойник е една от най-стойностните му творби, писани в България. Той промени Жените на Варшава. Жените на Варшава беше новела, а той направи на роман. Когато тя излезе на немски, имаше една критика в NZZ Neue Zürcher Zeitung, и критикът ме намери и ме казва: ма чакайте сега, в тази книга как е възможно такава рязка политическа критика да се изявява? И аз тогава му казах, че той допълнително тази критика е написал в Лондон. В цялата ни така родна национална литературна история няма творба с подобен характер. Няма творба с подобно звучение. Нали, толкова самобитна е тя, толкова чужда на националната ни литературна традиция. Да, това е верно. Значи, това е книга, която поставя въпроса за смисъла на земното ни пребиваване, за истината, която убива. Но аз не знам дали знаеш кой му е дал идеята да напише тази книга. На Георги ли? Да. Да, той ми е разказвал. И на мен ми е разказвал. Той върви си по улицата и среща един познат, който е бил биолог. И той, този човек е бил страхотно... Прототипа на Павел. Да. Страхотно развълнуван, просто до полудяване развълнуван, хванал го е, почнал да го е тресе и казал: аз го убих, аз го убих, аз го убих. Това е... Да, и оттам тръгва. Простотата. Ти знаеш, че всичко е много просто. Животът на природата – земна форма. Животът на хората – земна форма. Животът на духа – земна форма. Че това е началната и крайната простота, от която трябва да тръгнеш, за да дириш себе си, да определиш определимото, да свалиш бремето на самопознаването, да изкочиш жив или мъртъв от инерцията на общия водовъртеж, да се спреш, да се видиш, да се познаеш. Най-сложният път е пътят към простотата. Ти трябва да размотаеш кълбо от паяжини, без да скъсаш дори най-тънката нишка, за да намериш себе си в средата истински, естествен, непокътнат. Може би началото на твоята проста истина е: аз съществувам, аз се храня, аз дишам и аз се движа. И около мен съществува и друго. Ето че до тук всичко е ясно. Т.е. трябва да се съществува, трябва да се яде, да се диша, да се движи. А от тук нататък се спуска мъглата, в която се разминават силуети, може би кукли, манекени, защото всичко друго идва, за да те потвърди или да те отрече. Т.е. всичко съществува, за да съществуваш или да не съществуваш. Ти се превръщаш в другото и другото се превръща в теб, така че вие сте неотделими, с общи тела, общи стомаси, общи крайници и общи глави. Ти вече не се знаеш, ти само се помниш. И точно в тия секунди разбираш, че единственият смисъл на всичко е да се намериш. Прост, цял, непокътнат. Затова трябва да останеш сам, да нямаш нищо под себе си, нищо около себе си. Единственият звук да бъде пулса на сърцето ти, единствената картина – картината на лицето ти, за да дойде единственото чувство – удивлението и рефренът на мисълта – това съм аз. Но изглежда, че простотата е повече нужда на сантименталният ти разум, отколкото на теб. Вън от паяжината ти би умрял. И беше истинска наслада, да, просто да седиш до него и да го слушаш. Да го слушаш. Да. Той като приказваше, аз съм се смяла с глас, ама така просто наистина не можех да спра. Каквито истории да приказва, те беха толкова
хуморист, не само хумористични, той просто много хубаво приказваше. И хумористичните, и драматичните. И драматичните, неща, да. Той ги разказваше с да. Едно ненадминато сладкодумие. Имах чувство, че чета Йовков. Имах чувство, че чета старопланински легенди. Само че у Йовков хумора е много дефицитен, докато Георги да, просто имаше, се трясях от смях. Да, един много така самобитен хумор. И беше много добър готвач. Да, и това беше. Изобщо, да. Той се читаваше като че ли бит и душевност и интелектуален потенциал да. В едно. И беше много, много великодушен. Великодушен, да. Да, изключително великодушен. Най-великодушният и щедър човек, който познавам. Щедър и великодушен, да, точно. Той по своя воля се отказа от половината си хонорар в мой интерес, в Deutsche Welle, в Радио Германия. Тие есеистични понеделници, които всеки понеделник по едно литературно есе, когато аз дойдох, той колеше и бесеше там в Deutsche Welle, макар че не беше щатен там. Той спокойно може да ми каже, момче, нямаш място. Аз съм никой тогава, млад човек. Той, напротив, каза, от утре почваме да се редуваме. Един понеделник аз, един понеделник ти. А в уния време на той съвсем не се къпише в пари. Не. Съвсем не се къпише в пари. Той нямаше отношение към парите. Той нямаше. Както нямаше отношение към материалното стойност. Той да получи хонорар просто за продължение на три дена, ще го разпилей. Да. Той беше целият вълнение. Да. Убийството му е продължение на една злокобна традиция в националния ни бит, националната ни култура. С неговата смърт българската литература изгуби един от най-забележителния писател. Той не заслужаваше тая съдба, от който следва, че национално погледнато и ние не го заслужавахме. И фактически най-авторитетното име също на емиграцията, защото чрез него въобще Западна Европа, която по това време не се интересуваше много какво става на изтока, все пак да, понаучи нещо. Нетърпението. Ти си ужасно нетърпелив. Нетърпеливи са чувствата ти, които крещат по-бързо, по-бързо да бъдат споделени. Нетърпеливи са мислите ти, които настояват да излязат от теб и да срещнат своите приятели и противници. Нетърпеливо е тялото ти, което иска всички доказателства за своето съществуване, иска да го признаят, да му се възхитят. Затова и делата ти са така обезобразени от нетърпението. Всичко трябва да стане бързо, бързо, като че времето е твой враг и безпощадно те преследва, като че утре призори ще бъде краят на света и ти ще пропуснеш живота си, ще минеш неживян. Но това не е вярно. Скъпоценно икономисаните секунди ти с безсмислена щедрост подаряваш на всеки срещнат, където твоята общителност те превръща в най-разхайтен прахостник на време, докато се сепнеш и отново забързаш на някъде. Така че времето няма нищо общо с нетърпението ти. Просто такъв е механизма на твоя живот, на това съвремие може би. И да искаш, ти не би могъл да обмислиш дълго и подробно идеите си, защото те могат да се отделят в теб само като бързи протуберанси. И ако ти им предложиш време и пространство, те сами ще се погубят. Ти живееш с треската на тяхното раждане, трепериш от силата на тяхното налягане и се вдъхновяваш от тяхната скорост, без да мислиш за крайната цел, за крайният резултат. Като че ли ти живееш, за да изригваш. Ти не можеш да се приближаваш, ти тичаш, ти не се изкачваш, ти скачаш. Ти не докосваш, ти се хвърляш. Ти си нетърпелив и в даването, и в взимането. Еднакво забързан длъжник и кредитор. И това ти отнема мъдростта на спокойствието, тъгата на чакането и може би трайността на връзката. Твоето нетърпение, не е ли това най-страстното дирене на търпението? Чувствам се изключително разчувстван, защото това, което стана по инициатива на доктор Лазаров от Балтимор, е нещо, което не очаквах, че в България
щеше да се направи от българи, защото в интернет чета такива неща, които ме отвращават от отношението към Георговата смърт. Обвиняват го в какво ли не, както той се изрази, агент на бимбиристанското. Георги беше агент на своята литература. Той тук е кръстен, майка му го довела да го кръсти, баба Райка опята тук, цялото семейство. И това, което знам от епископ Константин, че никой не е искал да влезе. Е за това от ограда стояла джипката на Държавна сигурност и са снимали първите панихиди и имало трима души. Трима или четирима от семейството. Човек не е смел да влезе, от съседите не са смели да влязат. После постепенно са почнали, но от 80-та да влизат. Така че от 78-ма година тази дата тук винаги има памет за Георги Марков. Значи към тая памет малко ще прибавя. Миналата година на панахидата пак научих от Любо Марков, че баща му е трънчанин от село Филиповци. А трънчани са много скрита и дълбока вода. Тоест Джери Марков е трънска рода по баща. Това много ми харесва, защото трънчани са добри наследници. Да. Казвам го аз като трънчан. Да, добре. Става дума, културата на паметта засяга пряко наследниците. Ама това е още теоретично казано. А можем ли да го практикуваме? Всичките ни съдилища днес доказват, че не можем. Още не сме озряли за Джери. Да, не, ма Джери Марков как е могъл да го практикува? Помисли си в това Софийско поле, в есето му Бъдни вечер, когато как е помнил и снега, и стъпките, и коледарите, и всичко, което се е случило. И цялата тази камбаните, велики камбаните, които се събират обратно, и звуците, и мириса на тази земя, с която се е простил по около връзното, как миризмата на боровете на Витоша, тук княжевското усещане. Погледа, ако искаш отгоре, леко отгоре над София, нали? От княжевостта. И винаги думите, аз съм княжевец. Никога не е казал, аз съм софиянец. Да, да, княжевец да, съм казал. Правил... Княжевец. Аз ще добавя и трънче. Защото Трън не е раждал само комунисти, да? Слава Богу, идеалисти колкото искаш. Великденските камбани на Александър Невски. Малко неща на този свят са ме вълнували повече от великденските камбани на Александър Невски. През цялото време, докато можех да ги виждам и чувам от непосредствена близост, си мислех, че с тях съм се родил и с тях ще умра. За мен те не бяха обикновени църковни камбани, които биеха по определено разписание, а живи гласове на висши сили, които придружаваха нашия живот от висотата на златната камбанария. И техният звън не беше поредица от камбанени удари, а истинска музика, която слизаше от небето на земята, за да навлезе дълбоко в нас и озвучи света по свой собствен, неподражаем начин. Цялото огромно пространство беше изпълнено с народ. И милицията отчаяно се опитваше да възпре тълпите в техния поход към църквата. Имах чувството, че цял народ вървеше по посока на църквата. Че всички тези вярващи, полувярващи, невярващи отново вършеха онова, което бяха вършили бащите и дедите ни. Върху лицата им отново се беше появила същата стара светлина, но гласовете им бяха по-силни, движенията им бяха по-буйни и всички се движеха натам, откъдето идваше камбаненият звън. Застанал недалеч от гроба на Вазов си казах: ето на какво са способни нашите великденски камбани, ето на какво сме способни ние. И си спомних, че веднъж бай Косио Кисимов, който живееше срещу църквата, ми каза: когато бият камбаните, Георги, говори нашата майка България. Говорим за паметта, Бог да на едно място няма в Княжево, което да напомня. Няма улица, няма плоча, няма паметник. И читалището носи друго име даже. А най-големият писател това на Княжево. Да не кажем, че от големите писатели на България, то по това спор няма. И това безпаметство ме притеснява. Ами аз знам ли... За паметта се грижи училището и църквата, аз така знам. Той е един вик са тези текстове към нашите съвести. Както и онова време. Аз винаги съм си мислил, ти как, защо ги пишеш тези текстове? Нали, не можеш дори с гласа си да ги прочетеш, защото си служител на BBC,
Там не може, BBC обективна медия. Някой друг ги чете, нали, по Deutsche Welle, друг ги чете по Свободна Европа. Но ти си казваш, нали утре ще ги чуе някой. Някой ще чуе, тук ще разкаже. Но не знаеш, ти отговор там нямаш. Оттатък е мълчанието. Велико време е това на радиоефира. Един ме закачи и каза, абе, днеска вие не празнувате 9 септември. Викам, какъв 9 септември, бе, тук Джери Марков е убит, бе, вие какво говорите, какъв те... И така, времето, когато всички с първа заплата си купувахме Селена и Вев, за да слушаме Джери Марков, викаме, това му стига. Край. Когато излезе да настъпи голямото време, той като метронома падна до 89-та и всички очакваха, като се отварят чекмеджетата, колко ръкописи ще излязат. Виж колко ръкописи имаме от Георги Марков. Като обем не може да ги издадем, а и да ги прочетем още. А в България всички тези хора, дето седяха, пишеха, тракаха на машините, ми за себе си да ги бяха писали. Да? Дето ти го каза, че или най-добрата литература българска сякаш е създавана в емиграция. Абе, от много време това ме гложде нещо в сърцето, че като че ли е така. Ами така, Христо Ботев къде пише? Ама и сега аз го виждам по емигрантите, четът и ги боли за България. Казвам, това е хубаво. Просто защо Бог да ми обясни хората да живеят в България, да ги боли за България. Ето това не разбирам. Това го разбирам. Като се отдалечиш, всичко ти става по-мило и по-драго, нали? Но когато си тук, защо не те боли? Но много ме е страх от това и се си мисля. Ако това, което каза Сен Шопов на премиерата е вярно, ако държавата, която убила Джери и днес е същата, тогава... Но същата е, категорично е същата. Е, добре, да. Никакво съмнение няма. Същата е. И тя беше... Кога била назад същата, то е ясно. Сега, в тази минута. Ема тогава значи, че... Виж какво означава това, че убийството на Георги Марков, така да се каже, не е свършило. Тече, продължава. А, това, от това още повече. Не думай. И че покушението срещу свободата продължава. Не думай. И че убийството, това убийство продължава. Ако това е така, погледнете тогава. Какво? Тогава какво? Ще разчитаме на наследниците. Ние сме се събрали тук в Божия дом и то на едно особено и важно за него място. Той разказва, че тук е с неукрепнал още юношески глас, с фалцет пеел в хора. Тук е опята майка му, тук е опят и баща му. Тук, ако всичко беше наред, един ден щеше по нормален начин всъщност от тук да си тръгне Георги Марков. Неговите убийци обаче пожелаха нещо друго. Случи се, смъртта го застигна и то по този брутален начин, в тази тъжна за него седмица, мъчителна на 7 септември. Убиецата с отровната съчма да извърши покушението в Лондон. Георги Марков отдаде живота си и плати живота си заради думите, които остави. Той мина през долината на смъртната сянка, без да се обои или оплаши от злото. В този смисъл той беше праведник. Убийците му, онези, които извършиха злодеянието, мислеха, че могат да го накарат да замълчи. Те не можаха да го накарат да замълчи, защото от него останаха текстовете му, словата, онова, което до днес се свързва с паметта му. Колкото и парадоксално да звучи, тъкмо на този ден, аз си мисля за безмерната, за безграничната виталност на Георги Марков. И ние трябва да осъзнаем, не само в рамките на тая панахида, че чрез смъртта си Георги Марков воюваше за божественото у всеки у нас, за малкото свято, което е останало у нас след дългогодишните издевателства на неговите убийци на комунистическата диктатура. Общото, което ни събира тук, е вярата в безсилието на физическата смърт пред величието на духа, на човешката духовност. Висоцки пише, че нашите мъртви няма да ни изоставят в беда, че нашите мъртви са най-надежните пазители на нашия земен живот. Отнесено към Георги Марков, тия слова, отнесени към Георги Марков, звучат пророчески. Когато идваше
неговата покойна вече майка Кака Райка, за някой Леда Райка, Баба Райка, свещениците, моите колеги, бягаха да ни влезат в контакт с нея, защото властта ще ги види, ще ги чуе и ще се отбележи. А и самите клисари и гражданите страняха от нея съкън да ни направят контакт. При мен спокойно вече си идваше Кака Райка и дори се наложи аз да я изпратя и до оня свят. Такъв е живота, но Георги не трябва да се забравя и аз съм сигурен, че поколенията ти първа ще възкресяват и неговото слово, и него самият. Бог да го прости него, на всички вас добро здраве пожелавам от сърце. Трябва да си възстановим погубеното под диктата на комунизма съзнание за историчност. Това трябва да се случи, но не се случва. И аз искам Георги Марков да влезе в учебниците по история не по политически съображения, не за това, че е антикомунист, а поради величието, поради стойността на неговата живописна литература. Да се смирим, има много страсти. Класик ли е Георги Марков? Ма как така той ще влезе в учебниците? Не са влезли едни, влезли са други. Той отдавна е влязал там. Благодарение на тези книги, които се появиха, той вече е в учебниците. Той вече не е просто на пиедестала. Той вече е в българската класика. Там никой не може да го махне. И тази публицистика се нарежда до големите български книги. До Захари Стоянов, до Каравелов, до Ботев. Несъмнено. Но с тая забележка, че когато един учител или един професор по литература го преподава по собствени симпатии, това е негово лично отношение. То е едно благородно отношение. Ние говорим за отношението на държавата. Когато той влезе в учебните програми, вече нещата се изкачват на друго равнище. Това е нашата цел. В момента поне аз не чествам паметта. Аз чествам живота на Георги Марков, защото той е ненаситен, убедителен и вездесъщ. Има нещо много важно, което паметта дава. Тя помага да победим смъртта. Ние сме длъжни по някакъв начин след тази наистина мъченическа смърт, този разговор, който водим седмицата на неговата Голгота, да разберем, че неговото така възкресяване, смисъла на тази саможертва е именно тази. Той е жив с текстовете си и той се връща с текстовете си. Самоизлъгването. Лъжи се, скъпи мои, лъжи се все така необуздано, все така страстно се лъжи, защото лъжата ти дава много повече от истината. Прави живота ти далече по-интересен, по-смислен, несравнимо по-богат. Лъжи се, скъпи мои, лъжи се, докато можеш да си вярваш. Ти си толкова скаран с действителността, като че си роден на друга планета и случайно са те хвърлили тук. Ти нищо не разбираш, нито можеш да разбираш, пък и не ти е нужно да разбираш. Затова живей си в измисления свят. Измисли си радостите, измисли си мъките, измисли си приятелите, измисли си враговете, измисляй се сам. И никога не съжалявай за непознатата ти истинска действителност. Нито ти е нужно в секундите на откровение да се опитваш да си я представяш. Тя само може да обремени фантазията ти с лошия вкус на подобието или да увисне върху нея като трудно поносим баласт, да я потопи. Фантазията е твоята кръв и твоят пулс и твоята топлина. Не е ли чудесно, че в тихите часове на твоята самотност ти отведнъж заселваш пространството около себе си с хора, по-живи от живите хора и природа по-жива от живата природа. Чудни лица, ярки характери, удивителни постъпки – всеки със собствената си свобода и независимост от самия теб. Макар че последният от тях, някакъв жалък шут ти се измива в лицето и ти казва: някога Дон Кихот беше само смешен, днес е и жалък. Лъжи се, скъпи мои, лъжи се, лъжи себе си и всички до край. И когато дойде смъртта, опитай се и нея да излъжеш, че да си измислиш живот и за след това.
Драги слушатели, българският писател Георги Марков прочете последната поредица от цикъла есета «До моя съвременник». Born a king.